Представяме ви една специалност с традиции, която идва от миналото и ще остане и в бъдещето. Информатика и компютърни науки. Със срок на обучение 4 години за образователно-квалификационна степен бакалавър и една година за степен магистър. Информатика и компютърни науки. Предоставена е възможност, докато учите, да не плащате, чрез осигуряване на много стипендии, целеви награди и студентски кредити. За повече информация посетете ни на адрес www.bfu.bg или на телефон 056 90 04 54.